С моят екип решихме днес да се отчетем пред вас на открито. Така, както открито 4 години бяхме сред вас и в проблемите, и в решенията, и в радостите, и в трудните моменти. Така смятам, че е правилно и се надявам това, което сме подготвили за вас, да бъде разбираемо. Надявам се вашата подкрепа да продължи, защото ще започна с малко хумор. Преди 4 години в разговор с представител на врачанския бизнес той ми сподели и каза: господин Каменов, знаете ли моите чуждестранни партньори кога разбират, че са във Враца? Когато започна да им тропа колата. За съжаление, този черен хумор беше грозна действителност и много от вас в разговорите ми преди 4 години казваха почти едно и също. Този град има нужда от инфраструктура. Този град има нужда от качествено образование и този град има нужда от още инвестиции. Точно това бяха приоритетите на мен и на моя екип в 4 годишния мандат. Образование, инфраструктура и инвестиции. Не случайно започнахме с основата, а тя е инфраструктурата. За 4 години във Враца, благодарение на правителството на премиера Борисов, благодарение на реализираните и инвестирани средства по проекта за воден цикъл, благодарение на спечелените проекти, благодарение на проектите на Агенция Пътна инфраструктура и съвместната ни работа с областна администрация, благодарение на заделения ресурс от община Враца, успяхме да инвестираме над 35 милиона лева в инфраструктура. Само за 4 години във Враца бяха цялостно асфалтирани близо 50 км пътища. Има цели квартали с изцяло обновена инфраструктура. Примера – квартал Колата. Дори в момента блоковете Вежен се асфалтират между блокови пространства. Другият важен проблем, който много от вас поставяха и който стои като наболял проблем от близо 30 години, е състоянието на градския транспорт. Затова основен приоритет бе запазването на екологичния транспорт. И няма как да не спомена разбирането на и подкрепата на общинските съветници, които разбраха, осъзнаха необходимостта от предприемането на непопулярни мерки, за да запазим нашия екологичен транспорт, за да може днес да кандидатстваме и да договорим ресурс от близо 26 милиона лева за цялостното подновяване с абсолютно нови екологични транспортни средства. Браво! 9 чисто нови тролейбуса и 13 чисто нови електробуса. След близо 2 годишни преговори с моите колеги от Сдружението на общините успяхме да договорим с управляващия орган на оперативна програма Околна среда да бъде осигурен ресурс в рамките на 390 милиона лева, част от който ще бъде заделен именно за община Враца, така че следващата година да имаме изцяло подменен нов електротранспорт. Но това не е всичко. Браво! Още в края на този месец по улиците на Враца ще се движат тези транспортни средства. Чисто нови автобуси с екологичен, последен, съвременен вариант на екологичен клас Евро 6, с който ще подменим изцяло остарелите, наемани и амортизирани до този момент автобуси, с което ще си поставим една изключително амбициозна цел Враца да бъде град с екологичен градски транспорт. Промяната ще се усети още този месец и мисля, че ще се хареса на всички вас.
Другото важно е, че години наред имаше квартали на Враца, за които нямаше градски транспорт. С приемането на новата транспортна схема, още от началото на месец октомври, няколко квартала на Враца, като Сеничи и ЖК Металург, ще имат достъп до градски транспорт, което смятам, че е новина за хората, които живеят в тези квартали. Много хора през годините недоволствах заради дългото и изключително тромово случване на водния цикъл във Враца. За съжаление, това бе факт. Хубавата новина е, че във Враца повече няма да се копае. Защото градските етапи на изграждането на този проект приключиха. Вече е въведена в експлоатация и новата пречиствателна станция. Вече имаме разрешение за строеж и за изграждането на довеждащия водопровод с Реченска бара, който по никакъв начин няма да се усети като дискомфорт от всички нас, защото ще се случва извън територията на града. Така че се надявам много скоро да приключим и с този етап, с който ще се сложи и официалния край на този толкова дълго продължил проект за воден цикъл. И понеже винаги твърдя, че ключи към бъдещето е образованието, и с колегите в Общинския съвет, и с областна администрация, и с народните представители, и с правителството постигнахме консенсус. Голяма част от средствата, които печелим, които кандидатстваме и които инвестираме, да бъдат в сферата на образованието. Само за 4 години успяхме да инвестираме над 17 милиона лева в инфраструктура в училища и детски градини във Враца. Близо 80% от училищата и детските градини в нашия град са ремонтирани или обновени. А двете сгради на висшите учебни заведения във Враца, двата филиала на Великотърновския университет и на Медицинския, вече са обновени, реновирани, а много скоро студентите на Медицинския филиал ще имат възможност да пребивават и в модерни условия в общежитието, което много скоро ще бъде въведено в експлоатация. Само за справка ще ви кажа, че във Враца в момента се обучават 1200 студенти. Враца е и първият град в Северна България, който активно въведе метода на преподаване и обучение на Монтесори, учене чрез преживяване в детските градини в нашата община, а отделно от това в момента обучава още няколко детски градини, експерти и преподаватели. Отделно от това подготвяме специалисти и за началните училища в нашия град, така че Враца да бъде единствения град с подготвени специалисти и в детските градини, и в началните училища за преподаването на метода на Мария Монтесори. Преди близо 4 години много от нас гледаха какво се случва в другите градове. Как активно се санират блокове, как се променя градската среда. Много от нас завиждах за това, че във Враца няма такъв ръст. Преди 4 години имаше 0 сключени договори за саниране на многофамилни жилищни сгради и едва 6 регистрирани сдружения. Днес във Враца има регистрирани 170 сдружения на собствениците. Има подписани 126 договора за саниране на сгради и 29 обновени блока. Убеден съм, че със стартирането на и рестартирането отново на програмата за енергийна ефективност, Враца ще получи шанс да обнови почти изцяло своите жилища, с което съм сигурен, че нашия град ще изглежда много по-красиво и не вече много по-енергийно, ефективно, което ще се отрази на джоба на всеки един от вас. И винаги съм твърдял, че един град е такъв, каквито са хората в него, но е и такъв, каквато е средата в този град. В момента всички вие се намирате на обновения площад пред общината с прекрасно осветление и с много подобрена визия. Този проект е реализиран и подготвен от няколко кметски управи, но се реализира сега и се реализира качествено, което смятам, че е важно, защото компромиси не трябва да се правят.
Враца вече е много по-осветена, много по-съвременна, обърната към бъдещето, но и със смисъл за миналото. Мога да видим няколко примера. С изградената наскоро паметник чешма в памет на великия български режисьор Людмил Кирков. С възстановения шадраван. Много от нас изпълнят чешмата с момченцето на площад Руски. Тя днес е възстановена под формата на шадраван, на който всички ние да се радваме отново и да се обърнем към миналото, към нашето детство. Това обновяване ще продължи. Важно обаче да кажем, че Враца ще я има, ако ги има хората. Има много градове, които се топят. И независимо от спекулациите, независимо от манипулациите, Враца се разраства. Важното пред всички нас е да запазим хората. Никак не се радвах и не се радвам, че много наши съграждани пътуват десетки и стотици километри, за да работят в други градове. Затова през целия си мандат с моите колеги се борихме за да привлечем големи, ключови инвеститори, които да повишат стандарта на живот в нашия град. Успоредно с това да подкрепим и местния бизнес. Няма да забравя разговор с няколко фирми в нашия град, в източна промишлена зона. Преди 4 години по това време видях тир, който беше пропаднал в близо 50 см дупка, който не можеше да мине, защото инфраструктурата в промишлените зони в нашия град беше сравнима с лунен пейзаж. Днес в почти всички промишлени зони в нашия град инфраструктурата е коренно различна. Тя е подменена, нова и даваща възможност на местния бизнес да се развива. Няма как да не споменем инвестициите на Лестопродукт, инвестициите на Чекпласт, инвестициите на Инекс. Това са местни фирми, които инвестираха, печелиха проекти и те тепърво ще се развиват. Няма как да не споменем и привлечените външни инвеститори, които ще разкрият още 2000 нови работни места. Браво! Немската компания MD Electronic и турската T-Class, чието заводи в момента се изграждат, които ще осигурят 2000 нови работни места в нашия град. Убеден съм, че много скоро хората, които ще виждаме по спирките, за да пътуват до други градове, ще бъдат много по-малко, а тези хора ще останат тук. Ще имат време за своите семейства, за своите деца, да ги водят на детска градина и на училище, без да се налага да студуват по спирките зимата и да търсят препитание на други населени места. И говорейки за развитие, няма как да не споменем и селата, населените места в нашата община. Напълно обновени са пътищата от Мраморен и в Мраморен до Голямо Пещене. Изцяло обновен е пътя до Сгориград. Работи се активно и по планирането на подобряването на инфраструктурата и в другите пътни отсечки за селата в нашата община. Бяха изградени и обновени църкви. В кварталите Колата беше завършен проекта в Оходен. В момента се работи по приключването на проекта за изграждането на параклис във Върбица. Бяха изградени игрища в няколко населени места. Примера в село Сгориград, което в момента има най-модерното футболно игрище в цялата община, заедно с това и модерна зала за борба. Говорейки за населените места, където често пъти живеят нашите баби и дядовци, няма как да не споменем и социалните услуги, подкрепата за нуждаещите се, за онези, които са останали самотни. В момента във Враца съществуват 13 социални услуги. С реализираните проекти от нас се очаква в следващата година да има над 20 нови социални услуги, които обхващат абсолютно целият спектър на социална подкрепа в цялата община. Браво! А отделно от това е планирано още 200 лица да получават патронажна грижа. И понеже грижата
освен за хората, е и за нашите домове, за нашите улици и за нашите квартали. Спомням си как наскоро, преди около 2 години, зимата, често пъти всички ние имахме главоболие, защото техниката, с която се чистеше, беше на възрастта на моите баба и дядо. Бог да ги прости. Нямаше как с това да се иска качество. Благодарение на преструктурирането на БКС, на оптимизираната работа, днес по Врачанските улици снегорините са Мерцедес, не ЗИЛ. Колегите от БКС са екипирани и се надявам много по-добре мотивирани, а самият факт, че Врачанският панаир, когато попиташ някой какво не виждаш, а той отговаря букуци, показва, че колегите работят и те трябва да бъдат аплодирани, защото това е тяхна заслуга. Отделно от това, във Враца вече работи, образно казано, общинската полиция, която, разбира се, е много скъпа и на този етап не може да си я позволим, но инспектората върши тази работа и това са хората, които се грижат за реда и сигурността, за спокойствието на кварталите, за чистотата на площадките, на беседките, за неуредиците, за незаконното изхвърляне на отпадъци, за нерегламентираните сметища, които се формират. Това са 4-мата човека, които денонощно са на разположение на вас, за да може Враца да бъде по-чиста, по-сигурна и по-уредена. И понеже всички знаете, че аз съм спортна натура и съм... Моята страст е спорта и най-вече футбола. Много хора ме питаха, когато бях избран за кмет. Господин кмет, кога Враца ще има отбор в А-група? Кога ще има лампи? Лампите бяха най-често задавания въпрос след дупките. Стадион Христо Ботев вече има осветление, а отбора от аматьорската В-група Петърспад е в елита и е част от най-добрите отбори в цялата страна. Имаме прекрасен колектив, част от момчетата са тук. Поздравления, момчета! Надявам се други ден да победите, да ви зарадвате. А благодарение на Валери, Враца вече си има още един прякор, малкия Нью-Йорк. А заради фонтана на руски, може би и малкия Брюксел. Много се срамувах, когато преди години влизах в лекоатлетическата зала, в която аз съм тренирал лека атлетика преди години. Тя приличаше на всичко друго, но не и на зала. С спестени средства от нашия бюджет успяхме да направим цялостен вътрешен ремонт, да положим нова писта и днес лекоатлетите на Враца тренират при съвременни, модерни и европейски условия. Същото касае школата на Ботев Враца, която преди 4 години наборяваше едва 60 деца, а днес са 240. Вече имаме изкуствени игрища, осветление, игрища с поливна система, на която нашите деца да тренират и да се развиват. Много скоро, след месец, месец и половина, и волейболистите в нашия град ще имат модерна зала, в която да тренират, да спортуват и да ни радват с победи. Вече с колегите планираме изграждането и на нов плувен басейн, така че и плувните спортове в нашия град да имат самочувствието, каквото заслужават, защото техните победи наистина са достойни за уважение. В момента се извършва ремонт на зала Вестител, защото борците и спортистите от клуба по борба Ботев 93 са едни от най-добрите в страната и ни радват не само с национални, но и с много международни постижения. Те го заслужават. А в момента се проектира и ремонт на стрелбището, защото и те го заслужават. И за финал. Както вече казах, един град е такъв каквито са хората в него, какъв е духа, каква е атмосферата. Го правят истински областен център. Аз смятам, че за последните години Враца се превърна в точно такъв. Дори в момента завършва фестивал
започва нов. Свършва фестивала, започва следващ. Само този месец във Враца има 9 фестивала, повече отколкото в момента има в Европейската столица на културата Пловдив. От място, на което се прославяше ориенталската култура, днес ние прославяме българските традиции, българските обичаи. Не случайно Враца е на картата на българската култура и традиции с националния фолклорен фестивал Леденика, който всяка година събира десетки хиляди пред пещерата Леденика. Браво! Успяхме да възвърнем и традициите на врачанския есенен панаир, който е заложен от нашите деди и прадеди като занаечийски. Защото Враца е бил занаечийски край и ние трябва да го запазим. Дължни сме. Затова се надявам преобразената визия и имидж на врачанския панаир да ви радва и да ви дава самочувствие. Надявам се това да е така. Искам да ви благодаря за градивната критика, за препоръките, за доверието, за разбирането и за това, че сме заедно. Враца е всеки един от нас. Враца бие със сърцето на всеки един от нас. Враца живее с проблемите на всеки един от нас. И Враца се развива с желанието и позитивизма на всеки един от нас. Вие може би не забелязахте, обаче аз приключих. Благодаря ви за подкрепата и се надявам да продължим заедно. Уважаеми съграждани, уважаеми господин Каменов, позволете ми да благодаря от името на областния град Враца от нашите граждани, като областен управител, за всичко това, което чухме. А то е благодарение на изключителни усилия, добре планирани действия, много енергичност, много ентусиазъм и наистина любов към Враца, която вие ни засвидетелствате. Уверявам ви, че правителството и гражданите на Враца ще продължат да ви подкрепят и всички заедно ще направим Враца по-добър град за живеене от всички в страната, които можем да наблюдаваме като добри модели. Желая ви успех! Браво! Благодаря ви, скъпи съграждани! Сега искам да ви поканя да разгледате краткия подготвен визуализиран отчет, да чуя вашите препоръки, съвети, мнения, за да чуем достатъчно нови идеи и предложения, които да заложим в новата програма за управление, която ще бъде нашата програма за управление. Благодаря ви!